Здравейте хора, аз съм Тони Беки и днес ще пробваме да качиме 10-та арена. Аз съм с моят приятел. Той в Clash Royale е 10-та, трябват му 400 купи, за да стане 11-та. И той си направи канал, в друг клип ще го кажем. У Фейсбук съм Кристиян Карамфилов и може да ме парите по канал. Той скоро си прави канал. Да, общо взето това. Да, ние ще правим някакви... Спечелихме Legendary Chest и ни се падна Ломбарджак. И тези пичове направо... Елит барберани. И тези пичове направо ни смазаха. Не ни бутнаха кулата. Бутнаха ни кулата. По-скоро ни бутнаха кулата, но сега ние ще им я Подобно стекната кула. Бандит! Да, бандит. Интересно. Тези пичове играят с бандит. Добре хора, вижте как ни бутнаха кулата, но и на двете кули нацепихме демидж. Това означава, че ги водиме някак си. Да. Той може... Бейби Драгън срещу Инферно Драгън на втори. И си паса и принцеса. Хокрайдър на 7. При малко играхме с Хокрайдър на 7. И ни изкапаха. И ги бихме. Обърнахме ги. Обърнахме ги в овертайма. Този дек е добър за връщане. В овертайма, ако губите. И сега принцеса трябваше да удари по скармията. Да, ама не се получи. Нищо, пак ги водиме по демидж. Ето сега. Сега ще ни вземат същия демидж. Ама ние сме им... Водят ни. Водят ни, да. Ама по кула. Ама сега ние по демидж. По кръв, ако вземе тая там, тая къде е 1169, ще ги водиме ние, защото не повече. Ти цеме на роджанти, роджанта, това работа върши. Да, между другото той игра с дек роджант и си дигна 10-та. И този дек може да го използвате вие, ако сте 9-та, да си... Видяхте ли как имаше Fire Spirit и тя ги изстрелна и ги уби? Ама само ако трябва да се миня хората веднага. Не. И сега им правиме Ломбарджак и Миния Хорт. И те елит барберани. И иска армия. Мисля, че втора атака същата ще им мине. Fire Spirit не бутнаха кулата. И сега бандитка. Но бандитката се уби принцеса. И уби принцеса. И сега не се знае дали ще ги биеме. Малък шанс. Малък е шанса. Нямаме роджант да помпиме. За 10 секунди малки шанс. Инферно Драгън майче бутне кулата. Да, и малък е шанс. Много е малък, да. Малък е. Никакъв шанс. Не, те ни бутнаха кулата. Никакъв шанс. И нищо. Но не ни бутнаха кулата. 74. Ако събираше за краун чест. Да. Сам ще се прецакам. И му оставяха 2 корони. Щеше да е гати следващото. Хора, след тази игра ще ви покажем моята снимка в Фейсбук. Да ми пратите покана, аз съм Кристиян Карамфилов. Профила. Да, профила. Да видите, че не ви лъжа. Той иначе се казва Драгън 7. Там забрих му числата. Боулер. Бай. Хулу. Кенън карта. На 3 левел. Кенън карта на 3 левел. Хора, аз между другото я нямам още Кенън картата. И е 10. Излезна. Да, и съм 10-та арена. Това малко ме очудва. Опа, боли. Запихме демидж, това е важно. Чего не го пусна? Опа, скармена. Ама го убиха болито. Да, и сега пусни принцеса, си правим. Значи, не е нужно. И той Ломбарджака, че стане... Но Ломбарджака ще бута кулата, да. Почти бутна кулата. Ако беше ударил. Да, ще стане. И сега фурната ще вземе. Нещо ще я бутнем с Fireball. Да, тя ще изтече. Или с... Не, им пред да бутнем кулата с Fireball, или принц, защото... Не, принц... Не. Мисля, че Fireball. Че дадат Fire Spirit, че убият. Не, да спокам. Няма да ги убият.
Много малък е лос. Аз мислих, че чедовете и елитките ще направят Точно. демидж яко. Много лесно, че я бутнем. На С Roll Giant. 45. Това е малко очудващо. То пичи реве. Нека реве. Трябва. Ето го и пак и този боулер. Но Dark Prince няма... Кен карта. Мисля, че е Dark Prince. Няма. Ако издържим една минута, може да го биеме. Има шанс, защото те са Уи, сега. Имен. Опа. Няма нищо. Няма такова. 6 лева, аз мислих, че е по-висок. Между другото, А хора, аз между другото играх срещу 6 лео голем Да. на 10-та арена и 3 лео принцес. И това малко се очудих, защото 3 лео принцес отдалох на първи не го убива и не можах да спирам принцеса толкова лесно. Да. И сега... Сега ще ви покажем след тази игра моя дек, за да окупирате, които имат легендарните Nightwitch. Абе сега ще ги видите след 13 секунди. Между другото, той си стигна 12 победи на Nightwitch-а. Да. И сега този пич няма да направи димич. И така. И така, вижте, сега... Моя профил. Сега да видите неговия профил. Скоро събираме сега за Crown Chest. Между другото. Колко сме? Трябва ни още мисля, че една корона някъде. Чакай. Не една корона. 3. 3 корени. И надолу е. Ето го. Негови профил. Чакайте. Нека да натиснахме. Натиснахме. Най-добрете така. Без да искаме натиснахме нещо. Ето го Dragon 7. Там числата. Които имате ето тези карти. Виждате. Ще събере почти картите да си го И ще дигна го дигна на 12. Да. Ето ми е снимката. Е тук. ОБГ Прота сме. Който иска да влиза. Мисля, че сме пълни. Пълни сме, ама... Чакай, не. Ако Не, 49 човека сме. който иска да влиза. Да, ама след кланчеста ще кикнем хора, нали, защото ако са слаби и да влезнете вие. Да. И така почваме батълка. Между другото, ние като сме 50 от 50 го събираме винаги 10 за 10. И сега го събрахме 7, защото тук сме по-слаби влезнаха.